Момче, падна ти гривната. Падна ти гривната. Чакай, Матуш. На вас, Тони си сама Виж, тапа. някой гледа. Аз ма тапачки. Ти ли ма тапак? Тапак. И станаха трима, виж. Тука, брат, на дас пиши ма. Курва, виж ма. Коментира нещо, виж. А сега пак нещо за мен ще коментира, аз я знам. Те е в майната. Курва, мръсна. Само... Вижте колко ученици има на Даско. човека прави тъй маза. Нека прави стима и си ми на жил, печава да. Върви към нас да кажем чао, господин Ейпъл! Чао! Чай да знам малко господин. Вижте, това е господин.